Ами ако аз не искам свекър и свекърва, какво се случва? Ако вие не искате свекър и свекърва, ако вие отхвърляте рода на вашия мъж, то вие отхвърляте вашия мъж. Отхвърляйки вашия мъж, бащата на вашето дете, вие отхвърляте вашето дете. Защото вашето дете е 50% от вас и 50% от вашия съпруг, от неговия баща. А какво се случва, ако вие отхвърляте дясната си ръка? Горе-долу все едно това е въпрос, което ме питате. Защото вие не можете да извадите от ДНК клетките си 50% от тези, които са на вашия мъж или на рода, от който произхожда, и то да остане само във вашия род. Така че, когато задавате такива въпроси, помислете какво се случва, ако вие отхвърляте 50% от вашето дете. Аз мога да ви кажа какво се случва от родова гледна точка. Получават се вътрешни конфликти, които се отработват тежко от следващите поколения. И ние виждаме това родовете терапевти, защото то се проявява по най-различни начини.